Изпотяването е нещо нормално, но може да ни постави в доста неловка ситуация. На пазара се предлага огромно разнообразие от DEL продукти, които претендират, че могат да осигурят защита, дълготрайно усещане за свежест и чистота през целия ден. Днес аз съм избрала да ти покажа дезодорантите от серията Garnier Protection 5. А защо са наименувани точно Protection 5? Защото от Garnier са създали формулата така, че да осигурява 5 степени на защита или по-скоро пет типа защита. Без неприятни миризми, без мокро усещане под мишниците, без раздразнения по кожата, без бели петна по черните дрехи и без жълто отсветяване по белите дрехи след като ги изперем. А какво отличава гамата Garnier Protection 5 от другите дезодоранти на пазара? Тези имат много лека форма, която обогатена с перлит. Перлитът е минерал от вулканичен происход, който се отличава с мощни абсорбиращи свойства. Нанесени на подмишницата, този дезодорант абсорбира влагата, предотвратява появата на неприятни миризми и оставя дълготрайно усещане за чистота и свежест. А в същото време позволява пък на кожата да диша, за да бъде мека и еластична. А какви видове аромати включва гамата? Гамата предлага варианти за мъже и за жени. Мъжките са с класически мъжки, мъжествени аромати, докато дамските има два варианта. Cotton Soft е аромат, който не е толкова наситен и е подходящ за дами, които не искат дезодорант sí, им да, да, да доминира над парфюма им, например. Докато другия, Floral Fresh, той е с флорални мотиви и оставя много приятен, деликатен, цветен аромат. А, гамата може да бъде открита във вариант ам, на спрей, дезодорант, рулон или пък дел за тяло. Зори ни представи гамата Protection 5 на Гарниер.